Я поясни, ако обичаш. Най-често се получава това, че ние живеем живота, който другите очакват от нас. Дори в ежедневните си реакции ние не реагираме според нас, ние реагираме според очакванията на средата за нас. Когато това се натрупа в живота ни, ние блокираме тези 12 зони, които в гръцката астрология се наричат домове. И тъй като ние гледаме на тези 12 зони като на последователно свързана енергийна система, блокирана една зона, рано или късно тя блокира всички останали и ние запушваме нашата система. Тогава почваме да търсиме заместители, за да отпушим това, което е запушено и обикновено отиваме в срещуположния край на това, от което реално имаме нужда.